Няма да е филм, ще бъде видео. Видео. Окей ли? Ще се наложи това да направя аз. Ивелин Людмилов Михайлов е роден в Горна Оряховица през 1977 година в семейство на разведени родители. Той е отгледан от баба си и дядо си. Баба и дядо бяха учители и винаги дядо ме е учил какво е България, колко сме били велики. Именно те възпитават у него любовта към историята и книгите. Аз четях много. 6 годишен когато бях, тогава прочетох Синовете на Великата мечка, 3D дома. Към днешна дата господин Михайлов е прочел над 3000 книги. Колко съм прочел? Над 3000 книги съм прочел. Бяха, сега са минали нагоре. Следователно, по всяка вероятност, вече е стигнал внушителните 3200 прочетени книги. Може да направим една бърза математика, наистина? Да, смятай един. Колко години сте? На 46. Ако тук има 400 книги, нека изкуственият интелект ги направи 3200. 3200 прочетени книги